6 торти в едно видео. И това не е защото съм щедра, а защото искам да оставя всичко в старата година и да започна от начало. Нищо, че е следващия ден. За мен не е. Окей? Повечето са шоколадови естествено, но има един отшелник, който не обича шоколад. Това не знае изобщо как е възможно, защото мен ако ме заринат в шоколад, ще изляза чиста. Затова явно съм наказана да не ям. В едната имаше даже и орехи, които съм събирала аз лично, а след това съм ги чупила. Броят ли се за домашни? Освен, че през януари на всички живота ни ще се промени, но само първите дни. След това всичко ще си е по-старому. Какви са вашите цели за новата година? Или поне най-голямата такава? И правите ли си Vision Board? Аз да не се хваля, но миналогодишния ми се сбъдна почти целия. Въпреки, че беше доста простичък и без никакъв план, но явно е подействал. Таз годишния е с 5 страници и 3 тетрадки подробен план. И не, няма да видим дали ще се осъществи всичко, защото ще се. Сега ще си направим една дълга почивка от 2 дни и после продължаваме, защото, както е казал един милионер, за милиони няма закони, за кокошка няма прошка. Понеже за първ път ми се случва да правя 6 торти на един път и понеже съм голям мазохист, реших да пресъздавам Pinterest торти, страшно красиви, но и много трудни. Особено когато ги правиш за първи път. Но съдбата обича смелите. Почти винаги не залагам на сигурното и почти винаги някак магически ми се получават нещата. Накрая вече гледам стерео и понеже съм много предвидлива, оставих най-трудното за накрая. Добре, че поне щефетата за питката предадох, защото мислех и питка да правя. То не каква да е, ами ето такава. В крайна сметка тортите се получиха феноменално и аз съм изключително доволна от себе си. Вие какво мислите? Коя е вашия фаворит? И като за край искам да благодаря на всеки един от вас, който е тук. Виждам ви и ще стигна до вас някой ден. Пожелавам ви през новата година да сте много щастливи, много здрави, да сбъдвате всичко с лекота и много, много да се обичате.